Е момент. Айде! Да отиваме вече в ада! Сега ще бъде като Годзила! В смисъл, Годзила открадна музиката на това. Чуйте музиката сега. Музиката не е ли ви позната? Музиката е... Abandon all hopes. Вече сме официално в ада! Вече официално сме в ада, момче. Правя много сейфче тука. Припомням, че няма ми изисква много. Да. Толкова ли изискванията? Колко мило от тяхна страна, че има хора. Доста коварно място. Като бога на войната или гада бога. Точка ли се това? Изкачи се горе, де! И труповете му! Тия кръстове много ме кефат, бе, човек. Да, знам го. Играл съм God of War 200 пъти. Да сигурно е най-лошото място на... Кефи ме как са направили ада, между другото. Чакай, говоря. Put all fear and cowardice aside. We've come to the cliffs above Acheron. Wretched souls walk this tortured path to board Charon's vessel. Will you help me, poet? Получих първата реликва. You found a new relic. Relic Hunter. Това първата реликва, бе, не съм намерил. Вече не мога, добре. Да, вземем още точки. Това какво? Piece of Silver, Judas Coins. Какво? Еврейски? Какво пише? Не знам точно какво правеше. Точки ли даваше или здраве си апгрейдваш. Не мога ги намеря всичките, за съжаление. Това са тия обречените души. Нека да не умираме още. Че съм...
Чакай! Оф, те няма спрат сега да такова! Аре бе! Не, няма спрат! Виж, целта ми е верно да урепа. Не бе! Какво правиш бе, човек? О, в тия атаки някой път не ми... О. Да, определено сме фада. Това със сигурност мога да го кажем. Не искам съм фада! А! Те са горе-долу лесни. Бегайте бе, вие почти... Я бе! Кръста! Не, кръста! Аре бе, мри бе, буклук такъв! О, готово, разкъсах го! О! Имам предчувствие, че така мога го чукам цял ден! Дева! Дева, демона му, дева! Да. Размерих още една монета. Добре. Това ме кеф, че само трябва да задържиш дева, тази печка камината ще вземе да изгори, дева. Добре. Ръкни тази вратичка! Точно така! Да продължим. О, и България ли? И нас ли ни има? Нас 100% ни има фада. Such are the sorry souls who lived with neither infamy nor praise. Heaven drives them out, and deep hell does not receive them, so that the wicked may not glory over them.
Още един път няма ли? А, има. What makes their bitter lament? Mercy and justice disdain them. Let us not speak of them. Move on! Какво? И багазъм. Добре, па. Опитваш се да се скриеш от мен, а? Дебо. Дай ми тия точки. Ще се крие от мен. Я ви от тази страна има ли? И тук има! Иба! Мъчат се крият от мен. Дебо. Добре, вземем малко здраве. Графиката е добра, бе. Не ми харесва. В смисъл атмосферата, типично... Това моля ли щупа? Ой, фамбъл, бе! Дай тия точки, баце! Ба, обичам това. Кръста. Бум! Аз събрал съм предостатъчно точки за колко му трябва за... Това му трябва... Не бе, върни се. Но тези са различни движения, то му трябва още докато стигна. Добре, ще трябва. Трябва повече да ги игра, почвам да правя тия... Ще ги редувам па. Не! Цункай кръста! Цункай го кръста, бе, човек! Цункай! Цункай! А, така, цуни го този кръст. А, това са тия. Кое е това? Понтис Пилате. Чай малко. Къде беше, бе? Айде, като съм... И ако го намаля малко, ще се вижда ли? Всека че... Крос? Добре, дай. Знам какво сега трябва, или да му проста, или да го накажа. На практика да го убия, или да го върна в рая ли? Да видим. Добре. Триъгълник, квадрат, хикс, кръг. Вау! Мили Боже! Тия ги мраза! Не! Мили Боже, това е много трудно, е! Не! Бо! Бо! Тия са много гадни, бе!
Ще им ли... Че мога апгрейдна нещо. О, това. Мога да видим какво е това. Едното е Holding in Release, другото... О, но то трябва повече точки. И те много скъпи, бе. Само това. Као купа като... Я видя. Комфорт. О, успях, бе, купих го, бе. Мисля, че... О, добре, добре. Значи това е задръж, другото какво е? Мога ли я купа? Това тази атака не ми харесва. О, това ми харесва, ама... Колко струва? 1000. Това не ми харесва. Това какво е? О, това да контратакувам, и после триъгълник. Това ми харесва контратаката. Я, какви са? Задръж. Хвани. Тя не съм ги провал. Ще купа това, че харесва. Почти стана време. Съжалявам, но времето ми почти свършва вече. Трябва да си лягам скоро време. Надявам се да се насладили. Следващия сигурно месец ще игра Dante Inferno. И ще се види за в бъдеще. Дай Боже, нищо лошо да не се случва, че с този късмет... Не знам. Както казах, PlayStation ми тия неща. Гледайте на практика разопаковането и ще разберете за какво говоря. Довиждане и се видим за в бъдеще.